Здравей! Днес ще ти споделя каква е мисията на пламъци близнаци. И аз като теб съм се чудила каква е нашата мисия, защо ни е писано да се срещнем с нашите близнаци. Мисията на пламъци близнаци не е просто да бъдат заедно в романтичния смисъл. Тя е много по-духовна, много по-дълбока, свързана с развитие, както личностно, така и колективно. Ето как може да се опише. Мисията на пламъци близнаци, разбира се, е различна. Но едно от нещата, които тук мога да кажа, това е личностно пробуждане. Пламъка близнак е като огледало, което показва нашите рани, страховете ни и сенките ни. Срещата с него ни тласка към изцеление и вътрешна трансформация. Другото, което мога да добавя, е духовно израстване. Връзката ускорява еволюцията на душата. Чрез нея започваме да търсим по-висш смисъл, духовни практики и връзка с Вселената. Другото, което също мога да добавя, това е баланс на енергиите. Пламъци близнаци често носят противоположни енергии. Мъжка, женска, активна и приемаща. Съюзът им е свързан в балансирането на тези енергии вътре в нас и в света. Другото, което също мога да добавя, това е служенето на другите. След като преминат през своето израстване, пламъците близнаци усещат призив да помагат на другите, чрез любов, творчество, духовност или просто присъствие. Разбира се, тук моят съвет към теб е да се слушаш в интуицията си. Тя най-добре ще ти подскаже каква е твоята мисия. И на последно място мога да добавя, това е повдигането на вибрациите на планетата. Да, знам, че ти звучи странно и се чудиш в какво точно си се забъркал. Смята се, че когато пламъците близнаци се съберат и излъчват хармония, те допринасят за колективното изцеление и за промяната в съзнанието на човечеството. С две думи мога да добавя. Мисията на пламъци близнаци е трансформация. Първо вътре, после общочовешка. Те идват за да пробудят любовта, светлината и духовното съзнание в себе си и в света. Следващия най-задаван въпрос към мен е: всички пламъци близнаци ли имат еднаква мисия? Отговорът тук може да бъде и да, и не. Има една обща мисия на всички пламъци близнаци, но проявлението е различно за всяка двойка. Ето сега ще ви дам два примера. Общата мисия на всички пламъци близнаци идват с призива да израснат духовно чрез огледална връзка, да изцелят своите вътрешни рани, да обединят мъжката и женската енергия, т.е. тук трябва да създадем баланс. Излъчват любов и повдигат вибрациите на другите. Това обаче е универсалната им роля. Т.е. тук те трябва да бъдат катализатора за пробуждането и за промяната. Сега обаче нека да прегледаме и индивидуалната мисия на всяка една двойка пламъци близнаци. Въпреки общата основа, всяка двойка има и своята уникална мисия, която зависи от... Първото нещо, нека да разгледаме двойките, които все пак тяхната мисия зависи от дарбите и от талантите на двамата. Тук като дарби ще включа изкуство, музика, духовни практики, лечение, преподаване и други. Сега, нека да разгледаме житейския път. Някои носят послание чрез творчество, други чрез служене на хора, трети чрез семейство и възпитание на новото съзнание. И ако разгледаме енергията на съюза, при едни е по-силна в личното изцеление, при други в обществените влияния. Така че може да се каже, мисията е една по същност, това е любов, баланс и израстване, но е различна по форма. Всеки пламък близнак изразява това по изключително уникален начин. Благодаря ви, че изгледахте видеото до края. Моя призив е да ме последвате, да се абонирате и да задавате вашите въпроси. С радост ще отговоря на всеки един от вас. Благодаря ви!